Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала. Днес ще засегнем една тема, която е не просто важна, а критично важна за хиляди български семейства. Става въпрос за вашите пенсии, за вашето достойно съществуване и за едно ново, официално прието решение, което може да промени живота на мнозина от вас. Знам, че много от вас изпитват огромни трудности с растящите цени, с високите сметки, с непрекъснатите предизвикателства на ежедневието, особено когато разчитате само на вашата пенсия. Именно за това информацията, която предстои да ви споделя, е от първостепенно значение. Призовавам ви да останете с мен до края на това видео, защото всяка дума е ценна и може да спести на вас или на ваши близки много нерви, време и най-вече средства. Моля ви още сега натиснете бутона "Харесва ми" и ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи важни актуализации. Ядрото на проблема. Как беше преди и какво се промени сега? Каква беше ситуацията доскоро? Дълги години нашата пенсионна система функционираше на принципи, които, макар и заложени преди десетилетия, днес все по-трудно отговарят на реалностите. Много пенсионери, въпреки дългогодишния си труд и стаж, се оказваха с пенсии, които едва покриваха основните им нужди. Говоря за стотици хиляди хора, които всеки месец пресмятаха всеки лев, които се лишаваха от лекарства, от по-добра храна, от елементарни удобства, само и само да свържат двата края. Системата често беше тромава, с фиксирани правила, които не позволяваха гъвкавост и адекватно реагиране на икономическите промени. Дори минималните увеличения, които се правеха веднъж годишно, често бяха изяждани от инфлацията, още преди да стигнат до банковите сметки на хората. Хората с пенсии под прага на бедност бяха принудени да търсят допълнителна работа, да разчитат на помощ от децата си или да живеят в лишения. Липсваше механизъм, който да осигури допълнителна подкрепа на най-уязвимите, когато инфлацията рязко скочи или когато има извънредни разходи. Ето това беше реалността за преобладаващата част от възрастните хора в нашата страна. Но, драги зрители, именно тук идва голямата промяна. След дълги дебати, анализи и обсъждания беше прието изключително важно законодателно изменение, което засяга пряко всеки пенсионер. Новата разпоредба въвежда механизъм за предоставяне на допълнителни средства или, както ги наричат официално, надбавки към пенсиите. Тази надбавка не е просто еднократна помощ, не е случайна премия, а е системен инструмент, който цели да подпомогне конкретни категории пенсионери. Най-същественото е, че това не е общо увеличение на всички пенсии, а целенасочена мярка, която има за цел да компенсира определени дисбаланси и да подобри стандарта на живот на тези, които са най-много засегнати от икономическите трудности. Основната философия зад това решение е да се осигури по-справедливо разпределение на обществените ресурси и да се гарантира, че никой пенсионер няма да бъде оставен сам да се справя с недоимък. Разбира се, както подсказва и заглавието на нашето видео, има едно много важно условие, но за него ще говорим в дълбочина след малко. Важното е да разберете, че вече има нова възможност да получите допълнителни средства, които може да направят съществена разлика във вашия месечен бюджет. Основна част ПЕН, подробен анализ, какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Нека сега да разгледаме в детайли какво точно представлява тази нова надбавка, за кого е предназначена и кой ще може да се възползва от нея. Тази надбавка е въведена като социална добавка към пенсиите за старост и инвалидност. Тя е насочена към пенсионери, чието общ размер на пенсията или сбора от пенсии е под определен праг, който е фиксиран ежегодно от държавата. Нека да подчертая, че това не е някакъв автоматичен бонус за всички, а целенасочена помощ, която идва, за да запълни финансовата празнина при най-нуждаещите се. Ключовото условие за получаване на тази надбавка е вашият общ месечен доход от пенсии да е по-нисък от размера на ТО, на линия на бедност, определена за съответната година. За 2024 година, например, тази линия на бедност е фиксирана на определена сума, да речем 504 лева. Това означава, че ако вашата пенсия или сумата от всички ваши пенсии, ако получавате 2 или повече, е под 504 лева, то вие потенциално отговаряте на първото и най-важно условие. Важно е да се прави разлика между минимална пенсия и линия на бедност, тъй като това са различни показатели и не трябва да ги бъркате. Кой трябва да се притеснява и кой не. Трябва да се притеснявате в добрия смисъл на думата, т.е. да обърнете внимание и да действате, ако вашата месечна пенсия или сборът от вашите пенсии е по-нисък от линията на бедност за текущата година. Например, ако пенсията ви е 480 лева, то вие сте пряк кандидат за тази надбавка.
Доста. Ако живеете самостоятелно и нямате други доходи, освен пенсията си, която е ниска. 3. Ако живеете в общо домакинство с други пенсионери и общия доход на домакинството е нисък. 4. Ако имате инвалидност и вашата пенсия не е достатъчна за покриване на специалните нужди, свързани с вашето състояние. Няма нужда да се притеснявате, поне по отношение на тази конкретна надбавка, ако вашата пенсия или сборът от вашите пенсии е над линията на бедност. Например, ако получавате 600 лева пенсия, то вие няма да бъдете целева група за тази конкретна мярка. Доста. Имате же допълнителни значителни доходи, освен пенсията, които ви поставят над прага на бедност. 3. Ако вече получавате други социални помощи, които са изключващи за тази надбавка, ще говорим за изключенията по-късно, нека да разгледаме няколко конкретни примера, за да стане всичко кристално ясно. Пример 1. Баба Станка. Баба Станка е на 82 години, живее сама в малко градче, нейната пенсия за осигурителен стаж и възраст е 490 лева. Тя няма други доходи, децата й живеят в чужбина и не могат да й помагат редовно. Линията на бедност за годината е 504 лева. В този случай пенсията на баба Станка е с 14 лева под линията на бедност. Тя отговаря на основното условие. Размерът на надбавката ще бъде разликата между линията на бедност и нейната пенсия, но не по-малко от определен минимален размер, който се фиксира всяка година. Например, минималната надбавка може да е 20 лева, дори и разликата да е по-малка от 20 лева или може да е процент от линията на бедност. Нека приемем, че надбавката е до пълния размер на линията на бедност. Тя ще получи допълнителни 14 лева. Ако обаче е предвидено, че минималният размер на добавката е 30 лева, то баба Станка ще получи 30 лева, а не 14. Това е много важно да се уточни в нормативния акт. В крайна сметка баба Станка ще получи допълнителни средства, които да й помогнат да достигне прага на бедност или малко над него. Пример 2. Дядо Петър и баба Елена. Дядо Петър и баба Елена са семейство пенсионери. Дядо Петър получава пенсия от 450 лева, а баба Елена 470 лева. Общият им месечен доход от пенсия е 450 плюс 470 920 лева. Тук условието се прилага за общия доход на домакинството. Ако линията на бедност тъкин за един човек е 504 лева, то за домакинство от двама пенсионери тя може да е по-висока, например 150% или 180% от единичната линия на бедност или друг определен коефициент. Да приемем, че за домакинство от двама възрастни хора прагът е 800 лева. В техния случай 920 лева е над 800 лева. Следователно, те няма да се класират за тази конкретна надбавка, тъй като общият им доход е над прага. Дори и всеки по-отделно да е под линията на бедност за сам човек. Тук се вижда колко е важно да се прегледат точните критерии за домакинство и общ доход. Пример 3. Госпожа Иванова с ниска пенсия, но с помощ от дъщеря си. Госпожа Иванова получава пенсия от 400 лева. На пръв поглед изглежда, че тя със сигурност ще получи надбавка. Но тя живее със своята дъщеря, която работи и има доходи от 1500 лева на месец. В този случай при кандидатстване за социална надбавка доходите на всички членове на домакинството могат да бъдат взети предвид. Ако правилата предвиждат това, то нейните шансове да получи надбавка намаляват значително, защото общият доход на домакинството, 1900 лева, вероятно е много над линията на бедност за две лица. Това е ключов аспект и трябва да се обърне внимание на дефиницията за домакинство в конкретния нормативен акт. Пример 4. Млад пенсионер по инвалидност. Иван е на 45 години, пенсиониран е по инвалидност и получава пенсия от 460 лева. Той също отговаря на условието да има пенсия под 504 лева. Ако другите условия, като липса на допълнителни доходи или други изключващи помощи са изпълнени, той също би могъл да получи тази надбавка. Важното е, че мярката не е ограничена само до пенсионери в напреднала възраст, а се отнася за всички получаващи пенсии за старост или инвалидност, които покриват критериите за ниски доходи. Както виждате, детайлите са от огромно значение. Всяка ситуация е индивидуална и трябва да се разгледа спрямо конкретните правила и вашия личен казус. Основна част 2. Изключения от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Сега, след като разгледахме общите положения, е време да поговорим за дребен шрифт и изключенията, потенциалните клопки и неочевидните нюанси, които могат да окажат решаващо влияние върху това дали ще получите надбавката или не. Много е важно да сте информирани за тези аспекти, за да избегнете разочарования и да действате адекватно
One, други социални помощи. Един от най-честите казуси, които водят до отказ, е получаването на други социални помощи. Например, ако вече получавате месечна финансова подкрепа за отопление, целеви помощи за закупуване на лекарства или други специфични социални услуги, има вероятност това да ви изключи от правото на тази конкретна надбавка. Законодателят често избягва натрупването на няколко вида помощи за едно и също лице или домакинство, за да гарантира, че помощта достига до повече нуждаещи се, без да се дублира. Винаги проверявайте дали правилата за новата надбавка изрично упоменават съвместимост или несъвместимост с други видове социални подпомагания. Доста имуществено състояние. Не просто доходът от пенсия е от значение. В много случаи, когато става въпрос за социални помощи, се взема предвид и имущественото състояние на кандидата и неговото домакинство. Например, ако притежавате втори имот, освен жилището, в което живеете, или голям финансов актив, или регистрирана фирма с дейност, дори и пенсията ви да е ниска, може да бъдете дисквалифицирани. Целта е да се помогне на наистина нуждаещите се, а не на хора, които имат скрито богатство или потенциал за доходи. Разбира се, има допустими граници за притежавано имущество, например един автомобил, собствено жилище до определена площ и т.н. Винаги проверявайте тези лимити. 3. Членове на домакинството и техните доходи. Както споменахме в пример 3, дефиницията за домакинство е ключова. Ако живеете с деца или внуци, които работят и имат стабилни доходи, тези доходи могат да бъдат включени в общия доход на домакинството, което да ви изведе над прага за получаване на надбавка. Дори и да не получавате директно пари от тях, законът може да разглежда, че те допринасят за бюджета на домакинството. Някои правила правят разграничение между съвместно живеещи роднини и лица, които са официално домакинство. Винаги четете внимателно определенията за лице, домакинство и общ доход на домакинството в съответния нормативен акт. Срок за кандидатстване и редовно преразглеждане. Важно е да знаете, че тези надбавки обикновено не се отпускат автоматично. Трябва да кандидатствате за тях в определен срок след влизането в сила на промените или в началото на всяка година. Освен това, правото на получаване може да не е пожизнено. Често се налага редовно преразглеждане чек, например, на всеки 6 месеца или веднъж годишно, за да се удостовери, че условията продължават да бъдат изпълнени. А ако вашите доходи или обстоятелства се променят, трябва да уведомите съответната институция. Неспазването на тези срокове или неуведомяването за промени може да доведе до спиране на помощта или дори до изискване за връщане на неправомерно получени суми. 5. Недостатъчна документация, дори и да отговаряте на всички условия, ако документите, които подавате, са непълни, неточни или липсват съществени удостоверения, молбата ви може да бъде отхвърлена. Бюрокрацията изисква прецизност и, макар да звучи досадно, всеки документ има своето значение. 6. Възрастови ограничения или специфични групи, макар и рядко. Някои социални надбавки могат да имат и възрастови ограничения или да са насочени само към определени групи, например пенсионери над 70 или 80 години, или такива с определени заболявания. Проверявайте дали има такива специфични изисквания, които може да ви касаят. 7. Ограничен бюджет, въпреки че законът е приет, разпределението на тези надбавки често е обвързано с определен бюджет. Макар и да сте потенциален бенефициент, ако броят на отговарящите на условията е изключително голям, може да се стигне до ситуация, в която средствата се разпределят по-трудно или с приоритет. Винаги е добре да действате своевременно. Тези нюанси показват, че макар принципа на новата надбавка да е ясен и положителен, детайлите са ключови, затова е изключително важно да се информирате обстойно и да не приемате нищо за даденост. Практически съвети, специфични стъпки какво да направите. След като вече сте наясно с условията, изключенията и клопките, е време да преминем към най-важната част, как конкретно да действате, за да получите тази надбавка. Нека да разгледаме стъпка по стъпка какво трябва да направите. Стъпка 1. Информирайте се за точните правила и прагове. Преди да предприемете каквото и да е действие, уверете се, че сте получили най-актуалната и точна информация. Къде да проверите? На официалния уебсайт на Националния осигурителен институт, НОИ. Там обикновено се публикуват всички актуални промени в пенсионното законодателство и свързаните с тях социални плащания. Търсете секции като пенсии и обезщетения, преноси социални помощи или актуална информация на уебсайта на Агенцията за социално подпомагане, АСП.
Тъй като става дума за социална добавка, АСП често е органът, който администрира такива помощи във вашата териториална дирекция на НОИ или дирекция социално подпомагане, ДСП. Можете да отидете лично или да се обадите по телефона. Попитайте вашия личен лекар, който често е информиран за социални и здравни програми. Внимавайте с информация от неофициални източници или непроверени групи в социалните мрежи. Винаги проверявайте от няколко официални източника. Стъпка 2. Подгответе необходимите документи. Това е изключително важна стъпка, която може да ускори или забави процеса. Стандартно ще ви бъдат необходими следните документи. Лична карта, оригинал и копие. Винаги носете оригинал за справка. Документ, удостоверяващ размера на вашата пенсии. Това може да е последното пенсионно разпореждане или справка от НОИ за размера на изплатената пенсия. Документи, удостоверяващи доходите на всички членове на вашето домакинство за предходните 6 или 12 месеца, ако се изисква. Това могат да бъдат служебни бележки от работодатели, удостоверения за други пенсии или обезщетения, декларации за липса на доходи и дър. Например, ако дъщеря ви живее с вас, може да се наложи да представи служебна бележка за нейните доходи. Удостоверение за актуално състояние на домакинството, издава се от общината. Този документ показва кой живее на вашия адрес. Декларация за имотно състояние. В нея вие декларирате какво движимо и недвижимо имущество притежавате. Обикновено това е бланка, която се попълва на място, банкова сметка, номер на ИБАН, по който да бъде превеждана надбавката. Други специфични документи, ако има такива за конкретния случай. Например, ТЕЛК, решение за инвалидност, акт за смърт на съпруг А, ако сте вдовец, вдовица и т.х. Винаги правете копия на всички документи и запазвайте оригиналите. Моля ви, споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Какво мислите за тази нова мярка? Смятате ли, че е достатъчна? Имате ли подобни преживявания? Вашите истории и въпроси са ценни и помагат на цялата общност. Не забравяйте да натиснете бутона "Харесва ми", ако това видео ви е било полезно, и да се абонирате за канала, за да продължим да се информираме заедно по важни социални и финансови теми. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи. Бъдете здрави и информирани.